където съм пикирал тук пиперче, сакси, домати. Всичко е прибрано тук под навеса да се корени. Вече втори ден почнало да се освежава. Домати, розова магия и жълт лимон. Повечето розова магия. Ето, тук съм ги пребрал. Тук съм сложил петуния за вкореняване и розмарин. Тук имам пак пипер за вкореняване, за пикирам. Цветята ми тук днеска съм си откъснал. Ето и червен. Червен, какво беше червен? Недрян. Забравях му името сега в устата ми. И ето тук имам пипер и цветя. И тук имам пипер от миналата ми година. Интересето ми. И тук е алоe вера. Обаче, ето и имам навънка едно алоe вера. С нощи забравях да го покрия. И вижте как е изгоряло от замръзналото и ще го хвърля. И така, виждате ли, кокошки, петли, всичко помага. Тук съм събрал малко сено да сложа в една щайгичка и те на кокошките да снасят яйчеца.